Това с мини е по-бързо. Стари си на блока на летата на става път по конкурс. Поставите се в 4 колони. Yeah.
side for us. Want to live forever. Чест и удоволствие да открия церемонията, с който отбелязваме тържествения акт по сдаване и приемане на длъжността командир на авиобаза граф Игнатиево. Уважаеми господа генерали, офицери, сержанти, цивилни служители от авиобаза граф Игнатиево, уважаеми членове на комисията по приемане и сдаване на длъжността командир на 3-та авиационна база, уважаеми гости, дами и господа! На този изключително важен и емоционален момент за базата, за мен също е голямо удоволствие да присъствам, да съм част от вас при този тържествен момент. Удоволствие да поздравя генерал-майор Лало, който съвсем заслужено заема, е удостоен с по-високо висше офицерско звание генерал-майор и заема командна длъжност на едно от най-високите нива в българската армия, като заместник командващ на съвместното командване на силите. И да благодаря за неговата цялостна работа, усилие, труд, не само по време на съвместното ни сътрудничество на мен като командир на ВВС и на него като командир на авиобазата, а и от както той е поел тази длъжност. Пожелавам му още по-големи успехи на новата длъжност и се надявам, че в негово лице българските ВВС имат един достоен представител в съвместното командване на силите, който ще оказва както контрол, така и помощ и подкрепа на всички съвместни дейности, които ще организираме. Поздравявам и бригаден генерал Петров с заемането на длъжността командир на 3-та авиационна база. Смятам, че за всички вас той е добре познат офицер, който се е изградил, който е израснал и като професионалист, като летец-пилот и като командир, достигайки тази висока длъжност. Както благодарение на своите качества, така и благодарение на съвместната и обща работа с всички вас. Заедно сме работили също дълго време и с генерал-майор Лалов, и с бригаден генерал Петров, така че аз съм абсолютно убеден, че и двамата, заемайки високите длъжности, ще се справят отлично и от тук нататък ще водят и двете институции към още по-високи резултати и успехи. И на двамата пожелавам успех, а на вас пожелавам да подкрепяте новия командир и да изпълнявате всички негови указания, всички негови заповеди и заедно да пожените естествено и бъдещите успехи. На добър час и на двамата. Благодаря за вниманието. За мен е удоволствие да поканя генерал-майор Иван Лалов. Уважаеми господин генерал-майор, уважаеми генерали, уважаеми офицери, гости от командването на военно-въздушните сили, членове на комисията, уважаеми гости, уважаеми офицери, сержанти, войници и цивилни служители от 3-та авиационна база. Вълнението ми е голямо, опитвам се да го сдържа
И искам в този ден да благодаря на всеки един от вас и на всички заедно за службата, която служихме заедно. Не само като командир на базата, разбира се, и най-вече, но знаете, че аз съм тук като командир на ескадрила от 2000-та година. Благодаря ви на всички за това, че през цялото време съм усещал вашата отговорност, вашата загриженост за дейностите, които се извършват в базата и себеотдаването, което правите, за да може базата да функционира, да изпълнява задълженията, които са и възложени от командването на военно-въздушните сили, да носи бойното дежурство без прекъсване и да изпълнява вдиганията по танко скрамбъл и алфа скрамбъл винаги на оценка удовлетворил. Искам да благодаря и на тези, с които през време на командването на базата съм имал проблеми. Искам да ви уверя, че всеки един от вас, независимо дали е награждаван или е наказван от мен, моето отношение към всеки един от вас е било еднакво. Защото един командир се изгражда не само с тези, които изпълняват отлично служебните си задължения, а и с тези, които понякога грешат. Те помагат на командира да се изгради като такъв, да им покаже верния път и да може да сплоти колектива. Това, което искам да пожелая на всички вас в този строй, първо да бъдете живи, здрави, вие и вашите семейства, и те да продължат да ви подкрепят в трудната работа, която изпълнявате. Искам да ви пожелая този шум, който се чува от централизирана стоянка, да не прекъсва никога в трета авиационна база и да бъде не само от двигателите на нашите гости, но и на нашите самолети. Искам да ви пожелая да запазите колектива и да го надградите още повече. Да ви кажа, че никога не бива да се делим нито по специалности, нито по категории. Ние работим заедно за една и съща цел. Желая ви на всички успех, здраве и късмет. Благодаря ви. За първи път давам думата на новия командир на авиобаза граф Игнатиево, бригаден генерал Димитър Петров. Уважаеми господин генерал майор Стойков, уважаеми господин генерал Лалов, уважаеми гости, госпожи и господа, офицери, сержанти, войници и цивилни служители. На свой ред аз също искам да започна с благодарност. Първо благодарност към генерал Стойков и другите командири, началници от висшия ешелон за това, че ме оказаха това доверие и голяма чест да поема командването на трета авиационна база. Искам също да благодаря и на генерал Лалов за това, което ми остава в наследство. Един сплотен колектив, личен състав с висока подготовка и мотивация и готов да изпълни задачите си, независимо от условията, в които я поставя. Благодаря му и за това, че през цялата ми кариера като летец-изтребител, той е бил близо до мен и ме напъствал и помагал. Така че аз в момента наистина се чувствам готов за длъжността благодарение на него. Съзнавам съвсем ясно за огромната отговорност, която поемам, за големия дълг, който ще имам към вас и към своите командири и началници. Защото трета авиационна база не е просто една авиационна база. Това е българската изтребителна авиация. Авиация, която има повече от 100 години история. Авиация, която е постигнала велики победи и е начегала страшни погроми и национални катастрофи. Ние сме наследници на велики хора и славни традиции. И нямаме право да предаваме това, което получаваме, т.е. да отступваме от това, което получаваме.
Така че за напред ние ще продължим да водим една битка, която не е много, която се води командирите преди мен. Битката да се съхрани и да се възроди българската изтребителна авиация. По един или друг начин се случи така, че мястото, където е тръгнала българската реактивна авиация, т.е. град, която е от много години, се събрал отново тук. И наш дълг е ние да възстановим, да запазим, да изградим наново една нова боеспособна, боеготова изтребителна авиация. Затова ще се боря, затова ще се борим всички заедно. Нямаме право на грешка, нямаме право на отстъпление. Единственото нещо, на което имаме право, е на победа. Така че разчитам на вас. Желая ви успех и се радвам, че ще работим заедно за напред. Официално вече да му включи, да му връчи, да му въпроси всеки ем подлежда на смърт.